Чувството му за хумор обаче е желязно. Жален! Не се задавиш, защото не можеш да кашляш там долу. Дай, стига. Защо не можеш да кашля долу? Няма къде се разтвори гръбния кош. Давай ли се? Ми так. Идеално. Аз ще ви поддържам с шамари да го изкупавате. Сега ще го направи. Сега ще го оправи. Сега ще му дава той лекар да се оправи, нали Симеон? Не съжаляваш просто? Да, му химия му дава. Натрия бензолат. Да расте. Здраво и силно. Симеона, камък по-расне от нея. Как са хили да го и гледа всичките. Так, на всички са. Моля, би му на челото с камък, би му на глава. През качон се спикае. Направо през гащите, брат ме. Направо можеш да пикаш, то ще тече надолу. Да не му го показваш. Ай. Сега ще го скрими, човек, ще минават като хора, няма знае, че има такова човек. Да, като мине лапото и като набие един шут на копата. Схемата да спади. Да, схема е. Така както беше той, върху него да стоиш горе му, най-гадно. И да се стича Каква е тази? таска. Оставя половин час кара да Трябва да стикате, ле? Снимай, Таня. Снимам видео. Дайте един букет да му да дадем. И аз ще е единственото нещо, ще ти става. Трябва да стикате. Вилица искаш ли? Раз. Огладня. Грижовно обаче, Сашко, сега. Да би му камъка в главата. Попалиш. Не ми посопал. Моля, не вие, защото нещо да си може да разкажеш битвата. Пък да го разкажеш, да може да Добре ли се? Абе, той нали знаеш какво си казва, добре са не си пъпи главата. Чего дам чудна фигура? Да, се оправим малко. Мале! Мале! Директно излъчване искам. Документираме те директно. Как избравил си ти направиш? Не. Мъчението ще зараваш го е така и слагаш на аквариум отгоре му. На слънцето. Ама той сега номер правиш и изпи цялата бира сам ме човек. Жаден ли се? Охо, так му глътката ми се отвори. Като куче лъжиш. Дайте му морска вода. Морска вода. Да напълни малко. На чезрама червен. Моля, къде не трябваш да стъпа, Яха ми Работа дето ако се направи реално е... Вали си му, вали. Разпени са нещо. Добре. Урина ли бе? Пикоч. Моля, пикоч ли пише? Пи спорно ще снимаме. Съм! Пи спорно, добре. Ай, такова че бе. Така си правил сата, брат, ще седи. Няма се опълни цигарата. Да е. Да, през носа му дава обаче. Да те почеше, да ги Не, да го правим, че вече са напълни с дим мин. Сега реално му среща на пиратка в носа и... Аз звикнах го, като чуваш, нали? Добре ми. Кой имаш да му отмъщаваш на някой, зараваш го една пиратка в носа, париш пиратка. Знаеш какво ще на... Моля, даш едно толкова хората сте. Сега ако жуля два працала и излизам сам без мота. 2-3 минути. Моля, отвори си устата фана за ница. Ако му стане нещо, 3 минути. 3 минути. Точно кажеш. Я се пробай сам да излиш. Абсурд правим. Пробай. Най-тъпата... Скияш ли? Близо си. Давай. Ти можеш. Бирата дава криле. Можеш, искаш ли? Сега ще наредя на линия тук и ако останеш е твоя. Ще намоля реално. Едно пече да е малко. Да, Кавлията мърда, има нещо живо отдолу. Добре ме. Някакво животно има под кавлията. За кавлията. Убити го с камъка като и животно, мърда нещо. Не, кавлията с камъка да сече. Не, аз си. Моля, топло ли стана, какво стана? Да го закараме. Мога го полем с масло да не изгори. Някой искал да помага ли да го стане? Не, приберете се, ще да е после.
Не, бай имам камъни в телефона. Оле, ще се свърши, бе, моето момче. Къде си тия, човек? Ръцете ме, Сашо ти каза отдолу да ги спира, сега не мога да Това е идеята, в принцип. Ай, готов е. И глас детонатор отдолу. Шат детонатора, главата в газа и излизаш. Где шириш? Нямаш избор. А ти тренираш ли, момче? Ето ръкия, Джо. Аре. Ива, Исалай! It's alive! Ай! Като и без шанса, че човек ги направи са много. О, добре ме, като на трон се чувствам. Кай ти отгоре докато мърда. О, така гръбнака ми се изпъна. Той докато се усети да извика, да не извика нещо да каже, вече ще е спитнята. Кучешката. Даш му. А сега можеш ли? Багара. Всичко почва на ново. Да минаваме ли за тромбон? Малко тромбон. Те ще взимаш много хела. Не, валят си ме трябва. Лезаш шноркела. И очилата, нали, да гледаш. Ще ни говори през шноркела. Симирал, като заровим така са шноркела. Ще сипаме бира в шноркела. Ние не щяхме да пикаме в шноркела. Той ще мисли, И няма да има избор. Ако иска да дишаш, трябва да гълта. Литри пия, литри. Да, се скараме. Кръснек! Аз не мога да го скарам. Аз съм мазан. Мазан съм. В смисъл трябва да се отрове. Аре, за марда. Седнах пак. Това ще пясна. Моли, какво става? О, чик. Представяш така си седял 3 дни в пустинята и трябва да се отровиш. Представяш, че правя се бомбок, заравят твърте И пускаш корени. и се събуждам и не си спомням преди ти кой е станал. И се събуждаш и нямаш тяло, нали? Събуждаш се. А тук принципа на тежа се да. О, абсурд, човек. Тежест. Остави ли си мътите при да се заровиш? Гюлето остави ли? Ай, съм бич. И сега идвам. Като снурки Ще те вържа сега с... Като снурка си. С джипа сега ще го вържим, човек ще го опана. Ще го извадя. Ама ще повърна си към мен. При шията са направо. Гърдите му откопай по-рано. Симеоне, трябваше да има една детска лопатка да му я върчим и да се оправи едната ръка навънка и оправи се. Обаче прав трябваше да го Ние не закупим. мога да чака да се правиш. Ето тук отзади, знаеш как ме Слагаме затиснал. го прав, едната ръка навънка, даваме една детска лопатка. Сти. Я напъни са малко е. Пълен, не мога да помръдна. Лут ли си бе? Не, Нямаш контрол над себе си ли бе, Симеоне? Какво е ти там, Сара? Опа, тук стоиш. Това кое е? Какво каза са нищо? краката ме. Чулката къде там Ти крака ли имаш бе? Давай, копай надолу, може да има още интересни неща. Копай малко. Ама не, гърба ме копайте, виж каква купчина има. Виж каква купчина ма затиската, шак ли справиш? Абе, каква купчина? Ти с гърба ли излизаш бе? На гърба кой имаш? Макаридата стигат. Свършваме място, човек. Мини са. Свършваме място, имам още за 20 секунди видео. Еми, това беше, ще се видим във втори епизод. Следващата година. Нали? Еми, мятат като пясък бе. Какво ме замерваш бе? момче? Мятат пясък. Свършва, човек, имам място за още 2 секунди видео. Ето. Някой отиде да обърне димбата, защото Не, бе, тъп, копай на